И здравейте, приятели! В днешното видео с Никола ще стартираме нов канал и да, в него ще виждате съдържание на различни игри и да, сигурно ще бъде главно Fortnite, но да, в днешното видео, както сте разбрали от заглавието и от тъмнейла, в днешният първи епизод ще играем на релот и ще се разменяме лута с всеки, който убие. Ако искате още подобни видеа, не забравяйте лайк, subscribe и нека започваме. Както знаете, както може да видите, сме на Diamond 1, но няма да играем на рангет, защото едва го стигнахме и най-вероятно ще паднем. За това предизвикателство. И за това предизвикателство ще играем на Нело. Така, надяваме се, че ще спечелим първата игра. Никола, минимум колко кила ще направим тази игра, казвай. На човек или общо? Аре стига, бе, брат! Приятели от началото ме изненади, защото мре. Не, между другото, надявам се, че тук играчите няма да спеме толкова, защото с Никола не можем да... Едва стигнахме Diamond, защото всички спамят. Сега кажи, Никола, не беше ли така? Буквално то няма как така да се играе, като спамят всеки път човек. Ти умираш, ти се ревайваш, те те спамят във въздуха. Човек. Двама! Ето е за това говори, приятели. Иска ти е така и ти спамя. Приятели, аз само да ви кажа, аз не спамя. Само ако нямам помпа, защото нямам по друго дам. Сега Никола, кажи къде е катна да взема лут. Тука може. И сега тука може. Така стрелят ме. Така, надявам се да има добър лут. Добре, той има по-прав от мен. И аз им пускам. Какво става? Никой идвам при тебе, бързо хил. На един хит съм бързо. Няма мац. Няма мац! Ребутвай. Дигай. Дигай, бързо. Ребутвам. Така, приятели, началото е много лошо. 0 кила. Никола, да отиде ли в тилта ти ли ще умра веднага? По-скоро е такова нещо. Никой им снайпер. Ама аз сега като се замисля, той снайпера ще е юз, защото аз ако го взех на отдалече, аз как ще отида. Ето и го махам. Така. Ще си отмъстя на тия пичове, които идват към оба. Това ще отиде да се остави. Колко шутки ги има тук, бе? Добре, няма помпа обаче. Никола, аз нямам помпа. Това не е. Не бе. Остана.
Стои така. Някой ще ме също реши от мен, който се взема опита. Искаш ли чак-чак? Ей ти чак-чак. О! Ракия. Стой. Не бе, не го пий! Ракия. Айде и така, остай. Чакай, не бе, чакай, аз какво правя, аз нямам нищо такова. Откъде бе? Трябва да смениш лута сега. Я не го стай на мене този да се сменя. Там е. Какво? Какво? Всичко е хиловете. Само без материалите и патрани. Дева как ще бъде. Оп. Пак трябва да сменяш нещата. Добре, че иначе аз не се сменях с това. Елай. Ама чакай, ти съм какво. Нищо да подкачваш. Мен ме стрелят от някъде на... Съм свенка. Леле, ужас. Откъде ме стрелят? А, ето го... Не, е тук. Снайперен. Не. Махай се тогава, забравих. И Никола, нали знаеш, че не можеш да вземаш друго, докато не убиеш друг, нали знаеш? Трябва през цялото време да само синенка. Давай, убий ги. И да не ти помага. И аз да ги убия, че аз съм само с синенка. Явно стоите. Нокнат. До него! Бързо! Давай! Твое! Давай, бързо, твое! Този мап, приятели, аз няма да ви лъжа, много е гаден, не го харесвам. Аз съм сигурен, че и Никола не го харесва. Ето. Той твърди, ужасна мапа. Даже пустиня мап, дет на Маке беше много по-добър. Няма да говоря. Добре, играта малко отлично. Добре, аз вече съм фул щит. И лонч падам директно на търся хора. Казах лонч падам. Никола, не! Ако убия човек, имам лилав скар, човек. Ако убия човек и трябва да взема сива имка, това ще е много също. Приятели, извинявам се за това, което виждате, ама просто мишката ми е малко бъгната или Fortnite, не мога да разбера. И от време на време играта ми стреля автоматично. Много се извинявам за което, но... Да, добре нищо. Аз търся хора.
Никола, при теб има ли храна? Някакъв документ. Да дойда ли? Не, вземи. Честно нямам, искам да се видим. Хора, по принцип, аз съм damage dealer. Както и да звучи това, аз съм damage dealer. По принцип аз им бия damage и оставам другите ги убият, защото накрая те ги довършват. Ама тя ще трябва аз да ги убивам, което... Освен нали ако няма никакъв момент, трябва да... Или аз го убивам, или избягам. Много ладно. Мислиш ли? Убеден съм. Нали знаеш, сега сменяш лута с него. Не съм го убила, само го удобна. Така се го заживиха. И какво пак трябва да сменяш? Смеяха. Те го са живи. Аз съм го довършил. Но избяг, не избягаха. Си живиха и избягаха. Чупя бушовете. Не искам да има кемка. Аз ще взема пратката, въпреки че лута ми е перфектен. За някоя шокуейвка друга може би. Или за някакъв какво. Да, ето и шокуейвката вземаме. И всяката съм мисля си. Чека. Където обвиня. Там. Мене. Минус 22. Къде ме? Ай, що? Никола, оставим го. Нокнат. Добре. Трябва така правим. Целия лут си хвърляме и вземаме... Никола, имам ли лав тактикал? Аз имам си непоцелен, Абе, моя лут не е зле. Ме го вземе някакви хилове, шокуейвки или няма. Да, имаш. Само не трябва да са оръжия. Добре, приятели. Мали какъв е по-тоя. Чакай, че има и втори. А Никола, като съм убил двама, с кой трябва да сменя лута? С първи или с втория? Никола. С кой трябва да сменя лута? С първи или с втория, като съм ги убил и двамата? Може би с втория. Така, вземаме тук. Добре, този пичега също нямаше още неща. Този, добре. Никола, виж, аз тук убих двама и взех лута на втория, нали? Нали трябва на втория, защото него съм го убил последен. Просто като ми дойдат двама, аз няма как да оставя единия да сменя лута и накрая друг. Тия двамата бяха акшели гати ботовете, просто ми изкараха акъла. Щупи чък-джъга. Не чък-джъга. Тука са! Чупят такова гърмет газ стейшъна. Але колко съм крит, един път не го взеха. Да, двама са.
Минус 32, аз ги ръчкам. Сега ще ме хранитнат, нали? Жени. Къде бягат те, бе? Как съм на стане? Арпе. Значи ние сме просто. Може ли? Да, наистина спам. Може ли ми се презаради помпата между другото? Изгърби му. Никола, бягай. Много сме. Давай, стреляй го, спокойно. Аз се живея, стреляй го. Аз имам перфектната идея. Това не си бе! Ох! Стой в местата, трябва да сменя лута, стой! Къде учи той, бе? О, кронка! О май гъднес. Бираме всичко. Трябва ни метките първо. Той защо? Добре, приятели, стискайте ни палците, защото имаме огромен шанс да спечелим, нали, Никола? И да ти кажа, Никола, лута ми не е зле. Стара, бе? Да, затова този челендж повече се прави на соло. Искаш ли чък-джага? Деве, какво правя? Вземи чък-джага си хилни на фул шит. Чифдекса дали да убие някакъв през въздуха, ама сега като се замисля, той няма да има нищо, защото, нали, те първа се е родил. Ще има си вемка. Пък и от дистанция, това е много лошо. И ребулценинг, така е това също. Никола, какво направих аз, бе? Чакай, че за малко си пуснах мишката без да искам и направо излетях. Аз съм проблем. Какъв е той? Нямаш. Има свемка. Трябва да убиеш някой. Трябва да наточи някакъв, защото моят лут е много добър и после да ти... Оп, там са. Давай на едно. Той е червения. Ето ги, двамата! Ауч! Аз съм дед. Никола. Нямам никакви хилове, аз съм на едно. На 60 съм. Имаш ли хил? И от другата посока. Аз искам ти памет. Не. Еми, приятели, това ще бъде за днес. Надявам се видео да ви е харесало. Ако искате още някакъв челендж, не забравяйте лайк, subscribe и от нас чао!